Здравейте! Днеска ще ви покажем как да си регистрирате домейн. Регистрацията на домейн става последния начин. Тук въведете домейна, който желаете. Тук системата ще провери дали домейнът, който желаете да регистрирате, е свободен. Ако домейнът не е наличен, може да проверите някои от другите разширения или да смените желаното от вас име за домейн. След това го добавете в кошницата и щракнете на плащане. Тук ако желаете можете да добавите хостинг план към вашата покупка. Може и да продължите към раздела за плащане като натиснете бутона "Продължете". Сега ще ви покажем как да добавите хостинг плана към домейна. Тук ще видите какво още може да се добави към вашата поръчка. Към всеки план са включени безплатни продукти, които можете да премахнете. Тук ще видите какво сте си избрали, а от дясната страна е общата сума за плащане. При регистрацията използвайте коректни лични данни. Така собствеността на домейна ще е доказано ваша. Ако случайно сте объркали нещо или не сте въвели, системата ще ви изпише, че нещо липсва или е грешно. До следващия път!